Иван Петков, старши тренер на Марица Пловдив. До този момент отборът е безгрешен в Националната волейболна лига, като само в междинния дял вече има 4 поредни чисти победи от началото до сега. Предстоят обаче най-тежките мачове за отбора, тези срещу столичните ЦСК и Левски. Готов ли е отбора за тези мачове и какво да очакваме от тях? Аз мисля, че сме готови. Естествено, винаги има какво да се желае, но в крайна сметка сме се готвили за тези мачове. Ще ги изиграем, мисля, по най-добрия начин и с пределна мобилизация. И дай Боже, и се надявам да победим. Фактически предполагам сте готови. А как е настроението в отбора? Добре, сами видяхте днес, че отбора имаше настроение, имаше желание, дай Боже и утре. Определено в нашия отбор от желание, от амбиция за победа, за добро представяне, за добро класиране никога не е липсало. От това не се притеснявам, повече се притеснявам някой път да прегаряме, защото имаме прекалено млади състезателки, които имат по 10 на матча тази година в лигата. По-скоро това са ни притесненията и нормално е, когато работиш с млади състезателки, да има грешки, да има неща, които трябва така да се изглаждат. Мисля, че отборът е готов и все така ще набира скорост с течение на времето и мачовете. Момичетата така израстват, работят много усърдно и неминуемо мисля, че успехите ще дойдат. Добре, благодаря, желая го.